Балкон, първи ранг. Най-отпред в средата е госпожа Фроса Бачо Петкова, вдясно от нея господин Мъжъти. Госпожа Фроса се върти на стола, навежда се надолу към партера, обръща се назад към втория балкон и очите й шарят като прожектори във време на опасност. Господин Бачо Петков стои чинно, неподвижен като часовик. По едно време вади вестник и се мъчи да чете. Петко? Петко, бе! Видя ли ги? Кои? Комаче, бе! Кои могат да бъдат други? Те имат милиони и да вземат по 8 лева билет за кино. Стига си! И тя, повлеканата изповлекана, по едната и страна пудра чак в ушите. Другата сякаш е признала първескина малачка. Точно зад нас са на втория балкон. Ако ще гледаш, не дей веднага, че ще се сетят. Зависимо ще гледаш вентилатора на тавана и тогава. За тях са хълмаджиеви. И чак такава стока. Кропнула се като хвачка на болка, отстрани два петела я пазят. Ще им чуем гласа някой ден, ама ден да видим. Дъщеря е сега взема уроци по пиано. Ама едни уроци не е за приказване. Долу пакетачка с квартиранта си. Прежали си мъжа на бърза ръка и тръгна с какви да е. И се мъдри като светица. И уж го не поглеждат на още от сега коленете им се опрели. Представям си какво ще погългасят лампите. Ти наведи се, де, наведи си коленете им погледни поне. Дойчинченото момиче и той е дало с един техник. И майка му и баща му са прибрани хора. А то всеки ден като носят кърпи гимени. Тебе стачен получава, мине се не мине месец ондулация, мине се не мине ондулация. Отде извират тия пари, кой знае. Тук вече след някой тя колело се купила като Минка Масликата и започнала да идва на първия балкон. При нас. Безсрамница. Развален свят. Ами, тия дето идат сега, кои са? Доктор Мамуле! Лео, да много стапреми са домашни, че както и мириш, от устата не мога изтърпя. Наследство. И майчините й бяха такива. Но само щяха да се разведат с мъжа си на времето. Отминаха ни. Виж как докторът си прави на Филчева. Сядат до тях. Той до Филчева, а тя до мъже. Нагласена работа. Нека им е зле. Че остави той пусти песник би погледни оная за тях от кюшето с русите букли. Госпожа Хаджийска ли или не? Тя коя? Зарязала дом и деца. Мъжа им може да се изкаже от протестирани полици. Баби бере душа. 30 години вече е допуща на тя. Кино. Рогачева пък се с дъщерите си се мъкне. На четвъртия ред дясно. Скрепсът е на рокли и голям хлип на паствата. За 50 лева се опанира, ама блещи като че из брилянти. По-докарано от дъщерите си на белет, на червен сякаш тая вечер Шан Боешки прави лично предложение. Сестра е как ли не е дошла пък днес. Тя пък ни с моите нетърна си деца и себе с пари ги прокарва, че били малолетни. Да чупят прозорци и да бесят хорските котита с цели дънгалаци и тук се снишава в коленете си подвиват без пари да минават. Маймуни. Че обърни се, бре, мъжо. Обърни се, ако не е дълго да виждаш поне на болка, мазничето деколтето, бре. Боже, света Богородичке. Отпред се разголила до попачак. Отстрани цепнала рогите до хълбука. Отзад до кръстъче, какво още остана неразголено?
и най-актуалното в картини и тон. Фокс Мувитон. Пак преглед. Да не стига този, дето ни го представи ти, че и световен отгоре. До сега Фрос Мувитон, от сега Фокс Мувитон.